На линията е Владислав Велев. В деня на траур след голямата трагедия, какви са последните събития от Париж и вашите коментари? Добро утро, точно така. Пряката връзка всъщност е от Париж, не от Брюксел. Ние сме на няколко метра от мястото, където беше атентата преди два дни в редакцията на Шарли Ебдо. Казвам ние, защото имам за събеседник господин Божидар Чеков, журналист, който отдавна живее и работи в Франция. Той е кореспондент на списание Тема и следи много внимателно всички процеси, които стават в страната, включително и този. Господин Чеков, вие спешно трябваше да пишете обобщение на това, което се случи тук. Какво написахте на вашите читатели на списание Тема и как обяснихте случилото се, защото за мен необяснимо в центъра на Париж, на обед двама души съвсем спокойно, очевидно, да стрелят с калашник? Сега, въпреки този трагичен момент за Франция, трябва да се кажат някои истини. И първото от тях е лицемерието, което се крие зад говоренето за свобода на словото и демокрация и равноправие. Ще дам само един пример. Вчера беше ден на траур за Франция. По обяд всички французи по улиците, в предприятията, спряха за едноминутно мълчание в памет на загиналите невинни журналисти. Обаче не е навсякъде. В някои училища ученици се разбунтуваха и отказаха това едноминутно мълчание в чест на жертвите. Това са деца, родени във Франция, това са бъдещи френски граждани, които са от преди всичко алжирски происход. И в момента директорите на училищата правят всичко възможно това да не се знае. Аз го научавам от вас. Искам да кажа, това е много важен факт и именно това е доказателство за едно лицемерие, което ще причини на Франция още други атентати. А може би това не е лицемерие, това просто е проблем. Едни и същи хора го правят. Те са с френски паспорти и въпросът какво означава френско гражданство, какви хора живеят във Франция, как тези хора ще общуват, след като принципите са либерте, егалите, фратерните, братството с другите хора, които те обвиняват, че са неверници, дори от детинските години. Какви граждани на Франция ще станат те по-късно? Това е въпросът, който непрекъснато задава, но е пратили Франция. Както попита колежката от студиото, това може би не е лицемерие, а е проблем. Не е ли в такъв случай вината в държавата? Защото не е ли нормално, когато някой иска да живее във Франция, да спазва нейните правила, не да се стреми да налага свои? Проблем е френските закони, които не са в част с действителността в света и във Франция. Френските политици се правят, че не виждат проблемите, а те растат за всеки изминат ден. Защото как може в училище да учиш, че държавата е над всичко, че републиката и демокрацията са по-важни от всичко останало и законите, и като се прибираш в къщи твоите родители да те учат, че Корана е над всичко. Във Франция трябва да се постави въпроса или Конституцията, или Корана. Но лицемерието, което чувствам отсякъде, не вещае нищо добро. А според вас, възможно ли сега да има промяна в отношението към мюсюлманите, макар че случаите на насилие от мюсюлмани са малко спрямо броя на мюсюлманите във Франция, но може ли да има като отпор срещу тях? Разбира се, не бива да се стигматизира, не бива да се обобщава, не бива да се обвиняват всички мюсюлмани. Но има проблем между самите мюсюлмани. Част от тях сега се извиняват, днеска петък е ден на молитва, извиняват се, казват, че нямат нищо общо, че това не е исляма, нали? Но това става като комунизма. Когато обвиняваме комунизма в жертвите, които е причинил и безчинствата, които е правил режима комунистическия, непрекъснато има хора, които казват, ама това не са комунисти, това не е истински комунизъм. Същото и с исляма. Непрекъснато има мюсюлмани, които ни убеждават, че това не е истински ислям. Но това не е наш проблем. Проблем е между комунистите да го редят и между мухамеданите, кое е истинския ислям и кое е лошия, нали? Този въпрос е между тях, не нас да ни убеждават, защото мюсюлмани избиват християни. Това е религиозна война.
И акта от вчера искам да кажа, това не е атентат вече. Войната от Близкия изток се премести във Франция. Това са командоси, които нападнаха журналистите. Вече стигаме на някакво ниво, което трябва да се кажат някои истини. Който иска да живее във Франция, нали, трябва да остави куфара с религията на вратата. И да живее по принципите на френските закони. Ако ли не са достатъчни, трябва да се направят нови закони, които да кажат ясно нещата. Много е трудно. Не от полза за никой да се говори с заобиколки, да се криеме всички за свободата на словото. Много е трудно хем това да бъде страна на свободата, хем тя да се държи като страна във война. Това очевидно не е идеологията и политиката на Франция. Но не е ли трудно страна, която е страна на свободата, да се държи като страна във война? И няма ли противоречие? Няма никакво противоречие. Тя е нападната страна в случай, тя трябва да се защити. А в този смисъл от вчера се говори, че полицията, специалните служби е могло да направят повече, като са послушали или са следили повече за подозрените. В този случай обаче пък вече има конфликт с гражданските права. Според вас трябва ли да се даде повече право в някакви повече случаи да имат службите по-голям достъп до личния живот на хората? Не, това е невъзможно в страна като Франция. Тук законът е противоположен на англосаксонския закон. Престъплението трябва да бъде извършено, за да бъде арестуван човек. По подозрение, преди да извършил престъпление, не може да бъде арестуван. И наистина не може да има по един полицай за всеки ислямист. Това е невъзможно. Аз казвам, трябва да се почне принципно, законно, с гражданството. Наистина има част от френското население, което не знае изобщо какво е Франция, изобщо не се интересува от законността, конституция, република и демокрация. Благодаря. Те си живеят по техен си начин. Благодаря ви. Ще продължим да следим тази тема. Само искам да кажа, че в новините по-късно през деня и вечерта ще видим едно специално интервю за Българската национална телевизия с един от водещите религиозни и мюсюлмански лидери във Франция. Благодаря за прякото включване от Париж.